Добър вечер на всички в нашата рубрика. Добре дошли и гледайте с удоволствие. Новата рубрика в нашата Новата рубрика има малко пеперуди в студиото, но това няма значение, защото времето навън е студено и всички ние сме се събрали на топло тук в студиото за една малка изненада. Това е новата рубрика Поезия. Имаме и хвърковати почитатели в студиото, така както е хвърковата поезията през всички векове. Искам да ви представя тази вечер нашият нов гост. Това е човекът, който не знаеше къде, как и кога да напише своите стихотворения. И ги пишеше по санитарните възли. Той беше основоположникът на клозетната лирика. От всеки напън излизаше по нещо. Понякога по-трудно, но понякога по-лесно. Но пък понякога много рядко не се получаваше нищо. Много ми е приятно да ви запозная с нашия бъдещ гост, който ще дойде след 5 минутки. Тук това е основоположникът на клозетната поезия. Приятно ми е да ви запозная с него. Ето го, той пристига в студиото. Ето го, идва основоположникът на клозетната поезия. Добър ден! Добър ден, госпожо. Добър вечер. Добър вечер. Искам да ви представя този човек, чието псевдоним е Жоре Газо. Бихте ли показали на нашите зрители вашата стихосбирка? Разбира се. Момент. Ето. Чудесно. Тя е с много добра обложка, с твърди корици и както виждаме вътре има и като я разгърнем, ще видим и хубави илюстрации. Айде, идвай около връст. Ах, че имаш куче раз. Тук виждам данник, слънце. И луна. Винаги съм искал някъде да си го забода. В гората, в тревата, всеки ходи и подмята глупости и търкала, шибат се всички, ей така. Това ми е малко по-дълго. Това е малко от по-дългите стихотворения. Да, това ми беше малко по-трудно, но иначе леко ми... А защо всички са в немерена реч? Ами, как да я премериш? То да не го премериш. Тук виждам още едно стихотворение. Слънце весело пече, някой пак ще ме... Това е едно недовършено ваше стихотворение. Но винаги можем и да го довършим. Деца вика. В рамките на шегата. Дупинце подпръцква в рака и една хлебарка чака. Това е хумористично. Много. Нали? Времето, в което живеем, даде възможност на все повече и повече такива поети да се реализират. Очакват ни все повече такива издания, очакват ни нови екранизации по техните творби. Мисля, че ще настъпи едно време на богат и интензивен културен живот.